Готово! Пуснате! Айде! Запретнахме кръчоли, ръкави, хватките са готови. Чакай, с това течничко става. Сега какво бъркаме? Масълце със сладко от ягоди и череши. И след малко ще добавим сместа от бейк ролс, Сиренце, люти чушки, чесън и сиренце и чесън. Ето, още не е започнало да къка. Няма ли да ги направим на топчета? Как да ги направим? Става много хубаво. Ама, аз ги представях като топчета. Ние като мишмаш ли ще го правим? То след това от мишмаша може да си направим каквото искаме. Плоска е тогава всичко. Мезе за ямайски ром. Това е мезе за ямайски ром. В основата на всичко стои ямайски ром. Ако някой се чуди какво правим, курква 7:30 вечерта. Теснолинейката за септември. Премести си ги настрани обувките. Аз държа по държиш като Мали, замери се, да. Замери се на черешки или на обувки. Снимай обувките с примуса и с това сбърканото. Това ще стане уникална снимка. Николай. Така е отгоре, ела. Ето го отгоре. Тук при нас. Дай да снимай. Чакай да се иди. Мога да разхвачиш. Снимайте какво ще снимате и да почваме да ядем. Готови ли сме? Да. Айде, стоп камера.